Вика, краят на времената. Няма... Времената винаги си накраят. Времената не може да нямат край. Те винаги свършват някъде. И почва едно безвремие. Времената са винаги на край. И цялата работа е страха, кое е длъбоко у нас и той страх, който го носиме. Страх от бъдещето, страх за оцеляването. Това е една от основните причини за конфликтите, за всички щуротини. Това е страх. Аз от страха носим и гнева на глава. И зато и полудяват хората, така че не може да издържат. Сега има доста полудявания. Ке откачат, негативизма ке почне да излиза от тях и ако почне силно да излиза негативизъм от вас, срещу било що, бидете внимателни, защото може да откачате. Защото се свее такви импулси от психата, от подсъзнанието, кои нема много връзка с реалността. И така хората откачат. Да, това се очакваше после пандемията, има друга пандемия, сега го говори за това, да, има масово полудяване, Индия не знам колко самоубийства имат. Всичко е организирано от възлюбения. Но и знаете, възлюбение е всичко, а влюбение е само сянка. Он го организира. Всички тези неща се случват по този начин. И ако разберем дека това е негова организация, ќе спреме да критикуваме. Ќе спреме да намираме кои са рики. Защо сега овие трябва, защо им направя така, овие защо трябва на овие защо им се случи това, а на овие защо им се... Да нема край на тази история.